Висшия жрец има такава тъмна страна на прекалена догматичност. Тук тя е посочена и показана чрез двамата поклонника, които изглеждат плешиви, но всъщност това е специална подстрижка. Това означава, че те са част от орден, специален орден. Те са истински последователи. Въпросът е, че понякога сляпото следване може да те отведе да следваш чужди стъпки, а не да изградиш свои собствени. И всъщност самата карта, без да съдържа така призив за избор, ам, той се предвкусва, защото следващата карта, шестицата, влюбените, тя вече е един така по-настойчив, да не кажа съвсем пряк апел към избор. При Висшия жрец това се предвкусва. Все още се задават само тези въпроси. Дали, вървейки по този път, всъщност ще стигна там, където сърцето и душата ми иска. И трябва ли да следвам догмата или трябва да следвам сърцето и душата си? Много често в нас битуват и двете реалности. Не е казано, че трябва да избираме винаги задължително едната от двете. Затова и тук те съществуват заедно, но по някакъв начин ни поставят пред такъв избор или такъв въпрос, на който е хубаво да си отговорим. Може да гледате цялото видео за Висшия жрец в YouTube канала ми. Дала съм линк в описанието на настоящия профил и не забравяйте да се абонирате.